Айде, Цецо за къса. Айде, излезе. То при капа само. Да, разбира се. В тази част нещата стоят по-низки. Я, Николайчо, обясни как стоят нещата на камерата сега. Какво правим в момента? Как ви Цвета да ви обясни? Шегичка е това. Ма тя знае. Искаш ли да ти покажа нещо? Да. Това е специално за Марто. Той е истински мъж. Ще вземе една дъбка. Леко, леко, леко. Ух, тежи. Леко. Леко! Леко! Къде е ракията? Капни гъбката. Мислех си, че ме харесваш, да ме вън. Аз те харесвам, аз харесвам всички. Обаче някои хора нямат чувство за хумор. Къде е ракията? Кой бе? Къде е ракията? Там на масата. На масата, първи ред, трето боле. Не бе, на Марто ракията ме интересува. Това е Зайко 1, 2, 3, 4. Професионалист, който се излага днес, решил да не пие. Тук! Човека се знае, що му даш наклон на... А, не. Нека от една там. Къде? Не, ма. Цецо, ще го извадим. Лебедки бол. Къде ми е щипчицата, моля? Благодаря. Дай го закачим в сана, ако извадим. Чичо, Сериозно, къде е ракията? тата ги маса. Става ли го бе? Там реди.